Да ми кажете с кръка. Е така. Да ви реши. Така. Какви кафета? Всички ще пиеме кафе. 3 в 1 за мене. 3 в 1. С малко, с много вода. До половината. Професионална. Мамо, остави го, той ще звънне. 4, 5, 6, 7. За мен е кафе. Да. 1, 2, 4, 6, 7, 8 и 1 3 в 1. Айдете само на топа. Какво е? На топа, айде, мамо. 8, 7 кафета и 2 3 в 1. Сега. Айде. Ма чакайте, къде е това? Айде, отивайте. Его е там, виж. Айде! Айде, Санди. Ма що не отивате там на уредито ми с точите от тук? Ще се стигне, бе! Тази жена, нали, заради нея беше, тя прави кафета, после ни накара па да се излагаме. Ма тя ще дойде, бе. Нема, тя ги поръча да ги правят. Тя е ваш шеф. Айде, како сийки. Мамо, отиваш и ти? Чули? Аз не мога да пея. Отивай, отивай. Отивай. Нема да... Аз нощи как пехте, така сега. Как с нощи, така и днес. Нощи и сега и днес. Санда, Ели, кака ти сика? И ти отивай. Снимахте. Мала пълна, скратила се не на една, на две. Тя иска да му знаеш как се кара трудно това. Айде, Санди, почвай. Стави да пеем топ. Айдете на топа. Айде, Смети. Айде, мамо, отивай и ти, бе. Да покалим, той си се е напърчил вече. Къде да застана? Айде. Цветке, къде да застанеш? Ти си насред средуто. Насред села. Слънцето свети. Не мога да се пробвам. Ма мама се не види. Айде, тон за песен. Айде. Ама някой да прави случай. Чекайте много неизгодно. Гледай я. Ето, може да правим. Она направо. Айде сега. Среди коя си? Чекай. Купи ми, мамо, топ, топ, топ ми топ. Купи ми, мамо, топ, топ, топ ми куп. Купи ми, мамо, топ, да убия ленчето. Оти ме ореза, ръца пред. Купи ми, мамо, топ, да убия ленчето. Оти ме зареза, ръца пред. Купи ми, мамо, два ми куп. Купи ми, мамо, два ми куп. Купи ми, мамо, два, да убия майка й. Оти ни раздели, ръца пръца. Купи ми, мамо, два, да убия майка й. Оти ни раздели, ръца пръца. Купи ми, мамо, три ми куп. Купи ми, мамо, три ми купи. Купи ми, мамо, три, да убия себе си. Оти съм будала, ръца пръца. Купи ми, мамо. Що сега така? Добре, айде. Ай, Нема да ти купим топ. Нема да ти купим топ. Нема да ти купим топ. Оти борим се за мир, за разоръжаване. Ръца пръца. Гринпис!